Привет на всички. Имаме ли чек-чек, 5-6 дистанционно нещо, де си? Благодаря. Чек, много важно да има какво да държи в ръце и да знае къде да застане. Някоя жълта точка като тази тук, например, на светото. Като едно слънчице, чудесно. Значи, колкото по-малко виждам, толкова по-добре. Привет на всички, аз съм Марио Пешев. Приятно ми е да се запознаем с всички по-отделно. След това може, вече и поименно. Това, за което ще говоря, са как да си пуснем презентацията. Надолу беше. Презентацията ми е на тема балансът на четирите и се надявам нещата, които ще чуете в тази презентация, да ви накарат да замислите малко или много. Аз ще започна малко по-отрано, т.е. от блокът, в който дойдох тук, който всъщност е този трети блок, и от лекциите на Венко и на Йоан, които успях да чуя и бях много щастлив от този факт. Венко каза много неща, много верни, много хубави неща за това, което му е липсвало, за пътя, който той е изминал през последните години, за елементи, от които е минал, от любовта си към музиката до един комерциален свят, който малко или много го е пречупил по един или по друг начин, и от това, което той е намерил, е именно балансът. Балансът в живота. Да прави това, което иска, това, което може, да успява да се справя с всичко това и същевременно той да има това нещо, което аз наричам баланс. И това, което ще видите, са два цитата, които директно мога да ви пусна да преглеждате, докато се опитвам да ви разказвам останалата част от лекцията. Това са два много важни цитата за балансът, които всеки може да възприеме както предпочитете за добре. И ще ви дам така 10 секунди да се фокусирате върху всичко това. Въпреки... Колко от вас знаят какво е баланс? Някой може да дефинира баланс? Една кофичка сутрин, една кофичка вечер и достигаме това, което Йоан цели да постигне. Нали, Иване? Това е балансът. Всеки може да дефинира балансът, както намери за добре. И аз ще ви дам няколко от своите теории за балансът. Няколко неща, с които се сблъсках, подобно на Йоан. Ние с него имаме навика да си разменяме шамари с животите. Ни спориме двама с дама на тема, както имаше в едно много популярно така българско произведение. Така или иначе, това, към което наистина всички малко или много трябва да се целим, е именно балансът. Някой знае ли какво е това? Точно така. Кой се обади първи да получи награда от минута много? Чудесно. Това са четири картинки, както някой каза по-горе. Това са четирите основни елемента, четирите съществени елемента на Земята, а именно огън, земя, въздух и вода. Има и още един пети елемент. Някой сте чували филма. Всъщност, петият елемент така малко нарушава баланса. Това е въздухът на боговете, който е неопоручен. Нещо като свещеният вакуум, един вид, в който само някои определени могат да присъстват. И аз мога да ви кажа, че този пети елемент всъщност е точно балансът. Малко като Капитан Планет. Сборът на четирите елемента прави петият елемент. Това, което малко или много тези елементи правят, е да създават наистина един правилен баланс в всичко в природата. В самата природа, в ако щете археологията, в геологията, в работата и в нас като хора, в нас като човешки същества. Защото всеки от нас изгаря много често, всеки от нас е твърд като някои неща без да споменавам, всеки от нас понякога лети в облаците и всеки от нас понякога се разтапя от различни неща. Искам да дам една аналогия на базата на тези четири елемента и тази аналогия е тази, която ще ви разкажа тук. Едни други четири неща, които ние трябва да развиваме като хора. Четири неща, за които трябва да се борим, те да бъдат в синхрон, за да може ние самите да сме в синхрон със себе си, в синхрон с живота ни и изобщо нещата да вървят по правилният начин. Не случайно съм използвал една от тези pie chart диаграми, която не е равномерна, защото нищо в живота не е 100% балансирано. Както около 1/12 от хората, грубо, в населението са везни, включително и аз. Така и тази графика не винаги мери точно правилно. Винаги се наклоняваме в едната посока или в другата, но важното е малко или много ние да стремим да балансираме максимално, така че тя да бъде относително правилна. Тоест, независимо дали ще имаме 4 по 25 или 24,75 и така нататък, без да вкарам математически сметки, защото ще изложа много лошо, така или иначе всичко трябва малко или много да бъде този баланс. Сега, картинките обуславят четири от нещата, които ние, както казах, трябва да развиваме. Едното е интелектуалното ни развитие, логическото развитие като хора, изграждане на някои
така сетивни възприятия и образи в себе си. Второто нещо е изкуството. Всъщност не е изкуството, излагах ви. Второто нещо е развитието и прогресът. Третото нещо, долу в ляво, долният ляв ъгъл, е изкуството и долу в дясно е това, което Йоан ни разказа преди малко, движението. Хармонията, ходенето и останалите неща по темата. Първото нещо е интелект и сетивата. Нарочно съм ви сложил една така, може би интересна на някой от вас картинка, която логично е на човешкият мозък. Както голяма част от вас знаят, тя има две полукълба, които се грижат за различни така, области от живота ни, за различни неща, които ние правим, които извършваме и прочее. Лявата част е логическата част. Дясната част е частта, която е свързана с персоналното развитие, с емоциите, с усещанията, с интуицията и прочее. Това са едни неща, които ние трябва да развиваме. Ако няма баланс в живота ни, ако правим винаги едно и също нещо, ако винаги се спираме само върху едно нещо и не поглеждаме останалите елементи, няма елементът на изненадата, всичко е спряло в една посока, ние няма как да развиваме тези усещания. Няма как да развиваме шестото си чувство, няма как да разчитаме на емоцията си, просто защото нищо не се случва. Всичко е спряло в едно време. И това е една от четирите области, които човек трябва да развива в живота си. Независимо с какво занимавате. Дори строителните работници решават кръстосовици, ако щете. Това отново развива интуицията, развива калкюлейшена, речта. Абе, колега, как беше на вас 4 букви започва с П? И разни други подобни неща. Това са неща, които малко или много трябва да се развиват, за да имаме баланс. Второто нещо е изкуството. Изкуството, тъй като става въпрос в предното клипче за търговията и прочее, търговията наистина започва преди земеделието. Но в началото на всичко е изкуството. Защо? Дори шумът на листата, дори птичките, които са пели там, малките птеродактилчета по едно време. И останалите звуци, които ние сме чували през природата и нашите прапрапрадеди и техните прадеди, всичко това е било изкуство. Първите инструменти, които са открити, всъщност не са ножовете, ами са били разни неща, по които се топурка, разни неща, по които малко или много може да се свири, включително на листо, ако си спомнят от училищните години или на тревичка, и на разни подобни неща. Тоест изкуството наистина е било първото. То е нещо, което ни обгражда при нас. То е магията на киното, ако щете, това, което е ТЕД. И още някои изкуства, които съм вкарал и в сегашната картинка. Това всъщност е картинка на петима джаз музиканти, която представлява три вида изкуство едновременно, поне по мое мнение. На първо място е музиката, тъй като те са джаз музиканти. На второ място това са пет бронзови скулптурки, което е едно отделно изкуство. И това всъщност е една картина или една рисунка на скулпторите, на тези музиканти, предоставена при вас на TEDx Nabu. Запазна марка, Procter & Gamble. Извинявам се за това. Така, това е нещо друго, за което ние трябва да се грижим. Всеки може да го интерпретира по различен начин. Това може да бъде с четене, с опознаване на поезията, на изкуството и на Моне, с което предполагам ще запознаете след малко, опознаване на музикалната култура, занимаване вие сами с изкуство и изобщо да развивате тази арт среда на себе си. Защото хората, които малко или много имат досег до изкуството, те са широко скорени хора. Те просто стъпват по други пътечки и имат друг поглед над света. Това е, гарантирам ви го. Следващото нещо е физическата активност. Ако някой си търси оправдание, тук нарочно съм изредил много видове такава. По принцип имам един скрит слайд с още, ако случайно имате проблеми, но така или иначе това е нещо, което на мен лично, това ми беше дълго време и все още продължава да е до някаква степен, най-големият проблем е в баланса. Ако имах 3 пити по 30, последната гледаше да е под 10. Тази тук. Защо това е проблем? Защото в нашото динамично ежедневие, в нещата, които правим по цял ден наистина, ние няма как да съчетаваме всичко, няма как да сме на много места едновременно, няма как да се концентрираме върху една и съща дейност, няма как и същевременно да проявяваме някаква физическа активност. Има, напоследък станаха много популярните статиите тип как да тренираме в офиса, нали, докато седим на стола и сме в среща да държим десния крак така и да правим упражнения, но честно казано, ако видя някой на среща да прави така, ще си тръгна. Наистина, признавам си. Така че това не е нещо, което може да се съчетава лесно. Всъщност нито едно от нещата няма как да се съчетава лесно, или поне тези три неща. Защо? Защото хората, които занимават се спорт по цял ден, както Венко каза, той е сигурно по 8-10 часа на ден с музика, те няма как да занимават с останалите неща паралелно. Просто няма този баланс.
И не мислете, че този баланс се включва в това вие да се събудите да спите след 7 часа, да станете, да тренирате 2 часа, след това обяд 32 минути и половина, 3 минути нещо друго, след това четене на книги 2 часа и така нататък. Няма такова нещо, казахме. Такъв баланс не съществува и това отново ни вкарва в този цикъл, който няма развитие. Това нещо, което чисто и просто няма никакъв прогрес, не води до никаква интелектуална, така, наистина прогресия за вас самите като човешки същества. Но въпреки това трябва да има някакъв баланс. Ако имате тежка работна седмица, 2 или 3 или 4 седмици, чисто и просто след това ви трябва малко почивка, в която да наваксите с останалите неща. Всичко е до хормони. И не до тези хормони, за които голяма част от вас се сещат на пръв поглед, ами хормоните, които, супер хормоните, които контролират всички останали хормони. Ако имаме баланс под всякаква форма, ние сме като бетон. Ние сме като повечето индийски учители, за които хората споменават, като имаше един и той като извънземните. Всички знаят, че го има, но никой не го е виждал. Тези неща наистина ги има, но просто се контролират по един много труден начин, който обаче е познат на всички. Информацията има. Всичко е до баланса. Всичко е до балансът и яснотата, какво можем, кои сме ние и как работи нашето тяло. Затова и всъщност това движение включва още едно нещо, което също така включва и хранителен режим, включва режим на работа, на сън и на много други неща, за да може ние да бъдем контролирани и балансирани едни и други. И последното нещо е една картинка, която безкрайно много ми харесва и тя е свързана с развитието. Казах ви, че първите три неща се съчетават трудно. Но независимо дали сте музиканти, спортисти, пиари, информатици или други, деси, радвам се, че усети, слушаш ме, благодаря ти. Независимо какви точно сме, ние винаги може да се целим към прогреса. Това не е нещо, което е забраненият плод, не е нещо, което пречи на денонощната работа или на спорт, или на музика, или на нещо. Всичко това е прогрес. Тоест, липсата наистина на спиране на едно място, на цикляне на едно и също нещо, едно безкрайно повтаряне, защото повторението понякога може да майка на знанието, но в повечето случаи води до потъване в един от елементите, долу дълбоко в земята. Така че, независимо с кой от трите етапа ние се занимаваме, ние винаги може да се обърнем към развитието и към прогреса. Какво означава това? Винаги трябва да имаме цели. Винаги трябва да знаем докъде сме стигнали, докъде може да достигнем, докъде искаме да достигнем, независимо, че в момента не можем, но трябва да стигнем до там, съобразявайки се с останалите си неща, които ни се случват. С интелектуалното развитие, с изкуството и с движението. Защото връщайки се към движението, всички знаете, здрав дух, здраво тяло. Духът води до по-добро интелектуално развитие, също така и до добро развитие на изкуството, а комбинацията от трите води и до такъв вид развитие. Тоест нещата наистина са навързани и не е толкова трудно да се съчетават едно друго. Просто трябва да имате воля и това нещо трябва да ви бъде приоритет. Другото нещо, за което искам да спомена в развитието, тъй като то е две основни категории, които обаче съм обединил в една, е развитието на собствената ви житейска философия, която никога не остава статична. Тя се променя с времето, променя се с годините, променя се с житейския ни опит, променя се с нещата, които ни се случват ежедневно. Ние имаме някои твърди принципи и неща, в които вярваме. Малко или много някаква част от тях се задълбочават или се видоизменят. В зависимост от околната среда и нещата, които ни се случват. Така че до известна степен това е още едно нещо, за което трябва да помислим като едно допълнително условие, за да може ние да бъдем балансирани в живота си. Тоест, ако ние сме достатъчно убедени, че сме развити интелектуално, че можем да мислим бързо и рационално, адекватно и да реагираме правилно в решенията си, ако имаме достатъчно богата обща култура и сме влезнали в съзнанието на тези хора, които правят тази чудесна магия и изкуството, ако ние се чувстваме добре в собственото си тяло, ние се чувстваме леки и ефирни в него, и ако всичко това ни води до прогрес, значи ние сме достигнали в елементът, в който е перфектният баланс. Последното нещо, което така бих ви споменал, е, че както Атлас носи целият свят на ръцете си, той малко или много го носи по една проста причина. Защото знае, че истината е някъде там. Няма къде другаде. Няма къде повече да търсите. А балансът зависи само и единствено от вас. Това е, благодаря ви. И тъй като наистина обещах на Деси нещо друго и си промених презентацията в последния момент, но не си нося другият инструмент, мисля да направим едно малко кратко 3-минутно включване, което се надявам да ви харесва. Пак заповядай.
Благодаря ви. Това беше всичко за баланса. Благодаря.